обяснява, докато вие продължавате да ни прекъсвате, без да можем да обясним връзките. Поразителна е дързостта, с която е нарушаван закона в целия. Очевидно става въпрос не просто за административно нарушение, става въпрос за заплаха за националната сигурност. Именно поради тази теза. Някой е обещал на нарушителите, че ще им реши всичките проблеми. Този някой е извън община Варна. Той е много по-висок. В община Варна сме предприели действията, за които сме били сезирани. Въвели са проверки от март 2025 година насам. Тези проверки са част от една верига, която включва множество държавни органи. Това, което е предприето в община Варна, е по отношение на 5 къщи. Става въпрос за много повече, става въпрос за много по-дързки действия, отколкото изобщо сме можели да предположим. Това свидетелства за проблем с националната сигурност, който е трябвало да бъде обект на действия на ДАНС и прокуратурата. Тези действия препърво трябва да бъдат обсъждани и коментираните въпросите са към тях. Къде знаете това и кой човек? На този комплекс, господин Коцев, не видя ли, че се изсичат вековни дървета там по край Варна, което се издигна място? Господин Коцев беше в ареста в продължение на 5 месеца. Припомням ви този... Дайте да ви отговоря. Дайте да ви отговоря на това. На 3 юли ДАНС издава заповед за екстрадиция на въпросния човек. Въпрос така. На 7 няма никакво значение каква националност. Украинец и се казва Олег Невзоров. Издадена е заповед. Украинец и се казва Олег Невзоров. Украинец Как така го знаят възражни, вие не го знаете? Всичко знаят, но си мълчат. Извинявай, ти ли даваш пресконференцията? Може ли ние да приключим? Добре, извинявай, допълвам. Така, на 3, може ли да се изкаже? На 3 юли издадена заповед за екстрадиция. На 7 юли е отменена. 4 дни по-късно. ДАНС дължи обяснение. ДАНС е застрашила националната сигурност, когато е отменила заповедта за задържане. На 8 юли е задържан варненския кмет. В този момент ДАНС разследва действия по изсичане на горите по доклада на агенция по горите във въпросната местност. Август е сменен шефа на ДАНС във Варна. Спира разследване. Тоест местата, където има официална информация са ДАНС, прокуратурата и антикорупционната комисия по времето на Антон Славчев. Поразително съвпада датата на ареста на варненския кмет с отмяната на екстрадицията на въпросния Невзоров ли беше? Той му говори с него, че е нотариус и че участва в сделка. Това е по-слабо човек. Така, значи коментар, значи следващия въпрос, който зададахте, е отговор следния. Новото ръководство на ДАНС трябва да провери всички действия на старото ръководство на ДАНС по издаването и отмяната на заповедта на екстрадиция и заплатите от шефа на антикорупционната комисия към заместник кмета Диан Иванов. Защото датите поразително съвпадат. А в момента общината разследва всичко всеобхватно и съвсем скоро ще видите действия. Приключите с тази тема. Може ли да ме отговори? Не, аз на вас да отговорих няколко. Кой човека? Откъде знаете? Какво се случва в записите? Защо в записите общинските съветници на Белемир, който казва, че е нотариус и отива част от тях за партийната франса? Може ли да се уважите собствените колеги? Така, сега. Господин Сарафов за първ път е в позицията от тук нататък да бъде разследван и не да бъде шеф на следствие. От днес той е редови следовател. Това означава, че всички факти, които се отнасят до негово евентуално участие в схемата 8-те джуджета и в другите схеми, които бяха разкрити през 23 и 24 година, следва да бъдат довършени. Не само дисциплинарни производства, но и производства, които се водят от ад-хок прокурора,
за които са сезирани от наказателната колегия на ВКС, защото тези действия са извършени в качеството първо на заместник главен прокурор, след това на изпълняващ функциите главен прокурор. Не трябва да се допуска по никакъв начин господин Сарафов да напусне системата преди да бъдат довършени дисциплинарните производства и производствата от прокурори, защото иначе ще се случи замитане на следи умишлено от хората, които го освободят, което е престъпление по смисъла на наказателния кодекс. И в заключение, чакаме госпожа Емилия Русинова също с оставката да напусне системата, тъй като срещу нея вече има образувано дисциплинарно производство. Ще я напусне по един или друг начин, но не трябва да я напуска преди да завършите разследванията и срещу нея. Оставката и като шеф на СГП. Гледаме ведро. Значи критична журналистика, да мукнат, не може да...